Mortar Challenge. Кое? Има Mortar Challenge. Даже не знам за него. Здравейте, хора! Започнали сме без да разбереме с Дени, но както и да е. Днес ще играем с ProtoBG на Clash Royale, както виждате. Тапанар Веско ме е кикнал, защото е много тъп. Така, и да видим какъв чалендж ми вика. Mortar Challenge. Така, добре, Mortar Challenge. Ако не чувате Дени, съжаляваме, просто снимам без да говоря от телефона, от компютъра и той ми говори. И така. Да, хора, и един наш приятел има Legendary Chest от игра, плюс ето тая карта. Ето тази карта. Електроизър! Хора, за малко ще спрем клипа. Хора, върнахме се, извиняваме се за малко шумовете, които бяха преди паузата. Просто има гости това, Денката и да, От Англия. Mortar Challenge. Аре, хора, като най-слаба ще играя. Имам 54 джейма, така че... Не! Какво бе? Загубих. What? Човек! Вау, много яко! Пускам си огледалото. Така. Пускам клон спела 4-ти левел. Пускам електровизърда, Найтвича. Аз ти кажа един дек. Чакай първо да си направя моя. Lumberjacky, Executioner. Той не направи моя дек, по-силен. Знаеш ли какъв е? Какъв? Ето ще ти кажа. Елит Барберени. Да, елитките си ги сложих. Те са ми последните. Чакай, направи го. Елит Барберени. Фунспел Executioner. Да, имам Долния ги. ред. Долния ред са тея. Не бе, горния ред е Mortar, Елит Барберени, Фунспел и Executioner. Човек, защо ти е горния ред? Добре, аре. Долния ред е Lumberjack, Nightwitch, Electro-Wizard и Miner. Чакай, човек, изчакай секунда. Горе има ли... Горе какви са картите? Елит Барберени, Фунспел и Executioner. Executioner. Фунспел и елитки. Така. Чай само да намеря елитките, че забравих къде е. Човек, не намирам елитки. Е. Много съм зле. Така и клон спела. Добре, от долния ред Lumberjack, Electro-Wizard. И какви други? Nightwish и Miner. Човек, само да ти кажа, Nightwitch ми е в дека. Lumberjack ми е в дека. Електрото ми е в дека. Слагай Miner. Да, и Miner слагам. Хора, извинявам се, ако чувате някакви пивипкания. Да започваме. Така, добре, направи го дека. Да го питам. Започвам. И аз. Батъл.
Моля ти се, първа игра. Казвай, какво пускаш? За да видим дали аз мога да го пусна. Пускам Елит Барбери, Елит Барбери, Електро и Nightwish. Нямам, имам само Nightwish, който пускам. Зад кула. Купиха ми Електрото. Човек! Кой успел на това на... Кажи го бе. Nightwitch-ката и пуснала съм и както и съм пуснала електровизрат с двете Nightwitch-ки. От другата страна електрото се оправя. Това, аз па електрото е екзекютънера, който ми убиха и сега в момента взех една кула почти. Не знаеш ли какво направих? Какво? Елит Барбери, Lumberjack, Executioner и какво успел? Аз съм пуснала за сега елитки да бият по кулата. Човек, взеха ми кулата. Елитките! Айде, чао, елитки. Чао, мортарче. Взехме това. Пускам един екзекютънър. И какво успял на елитката? На елитките. Които вече няма. Човек, пускам точно... Изчакай за малко. Просто. Толкова ме задържа. Еми хората, като е тъп. Кай. Малко слаб дека му и... Само се дразен на те човек. На хора. Човека го няма. Знам, че чувате нещо, но просто това е задържането. Хора, май първа игра печелиме. Като гледаме. Май не печелиме. Пускаме майна. Мъртърче. Човек бихаме. Как така ще ме бият, бе? Първа игра, първо загуба. Дека. Ще оправя деката. Не искам това да ми. Просто Lumberjack и майнера. Чао. Ало, Дени, какво правиш? Какво става? Защо задържа? Хора, става малко време да свършим този чалендж и... Айде. Но, и той има Nightwish. Искам да спечеля мортара. Човек, първата игра, не знам как ме биха. Дени, какво стана, бе? Нищо. Така, хора, ще спираме след малко сигурно клипа. Да. Това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. В другия клип ще ви кажа дали съм спечелила мортара. И до скоро. Чао.
дайте един лайк нагоре и се абонирайте.